създаването на спектакъла Коро по романа на Антон Страшимиров, за мен е един много интересен факт в така, съвременният български театър. Смелост и творчески риск изисква от режисьора, а вече и от театъра, да даде преоценка на едно такова събитие, каквото е Септемврийското въстание 23-та година. Направил е Петър Денчев една много добра драматизация. Това е и в екип с много така талантливите актьори на Русенския театър, които под него ръководство са влезли в психологията именно на изследване и на показване на вплитане от пипалата на злото, пипалата на жестокостта. Той се занимава с един много важен проблем, извлича от романа. Как насилието влиза в душите на хората и как то ги обезверява, как то ги ожесточава, прави ги злодеи. И това е новото, това е новата вече интерпретация. Това е един много предизвикателен текст като литература, който описва разпада на традиционната общност и съдържа в себе си много модерни теми за българското общество в началото на 20 век. По някакъв начин бихме могли да кажем, че транспонирани към днешната реалност, те продължават да са актуални. Такива са темите за родното като свое, но изпълнено с множество чужди елементи, за разпадането на патриархалния ред, за насилието вътре в общността, непреодолимите различия в социален план. Подходът към един такъв материал не може да бъде едностранчив, защото когато насилието се превърне в съдържание на живота, настъпват необратими нравствени поражения и морални изкривявания. Това е основният разказ на нашето представление. Айде, Миче! Айде, празник е сериозно! Прави впечатление самочувствието, и с това съм горд, самочувствието на Русенския театър да включи в репертуара си такова произведение като Хоро на Страшимиров. Русенския театър има трупа, вече подготвена да се срещне с едно такова дълбоко сложно произведение и да отстоява своята позиция. Мисля, че в времето, в което доста липсва позиционирането на творците за различните неща и събития в живота, това наистина прави чест и е достойно. Защото за да стигнеш до метафората, че това произведение е българската Герника, тя не може само да бъде илюстративно предадена. Тя трябва да бъде сложно почувствана, трябва да има взаимоотношения между различните поколения вътре в трупата и тази вибрация да се предава, за да има един смислен краен художествен резултат. Отче наш, благослови своите раби, които се съчетават в брачно общуване, направи живота им изобилен на блага, запази ги и неосквернени и непорочни. Амин. Амин. Убите, уби. Вече ми се съвладей се, Вече. Проба да берете, проба! Знам къде е това, бе, а? Кмет на Прокопсалът е кмеча. Ей, и ми казвам, и никой крабелевия род. Романа, неговата фабула е много експресионистично накъсана на различни етапи на действия, които вървят често пъти паралелно. И голяма част от тези пресичания са между екстериор и интериор. И в този случай сценографията е един обобщаващ образ на това пространство, в което се случва
фабулата, бих казал, че това е пространство на фабулата, отколкото нещо битово реалистично. Тя по-скоро спомага за този монтаж на театралното действие, за да може да издържи привнесеното режисьорско действие. Зрителите, които ще видят спектакъл, ще се отзват в една много условна среда, където има един особено изграден свят, в който няма първо място да се ориентирате. Това вътре ли е, вънка ли е. Този път, който води през една врата, през един тунел, който е всякаш безкрайен, който е бял, който може би е смъртта, там се случва 17 смърти. Някой ще влезе от там, ще излезе за последно. Един втори план, едно второ ниво, един мост, в който пък по друг начин виждаме персонажите, по друг начин се развива действието, по друг начин достига до нас посланието на текста, но по някакъв начин успяхме да постигнем тази среда. Аз го виждам и в актьорите. Те стоят по особен начин на този фон, който ги загражда. Те са в една ръждива среда. Сякаш са на тир стрелбище. Сякаш са някъде за последно. Сякаш някъде някой от тях се изгуби. Няма врати, а изчезват. Няма стълби, а се появяват някъде. Тази твърда и чистена среда трябва да се появи детайл. Ние запазихме по някакъв начин детайла по отношение на костюма, по някакъв начин се придържаме към епохата. Самия роман, самата пиеса, има представители няколко слоеве, нали? Има и военни, има граждани, има селени и така нататък. В този смисъл костюмографията се опитва да бъде изчистена, т.е. идеята да се запази силуета, по-скоро да се запази силуета, за да може да бъде в помощ на текста, да бъде в помощ на персонажите, да бъде в помощ на актьорите. Театрален по своя характер и по своята природа, защото Страшимиров штрихира много категорично жестове и герои типажи в една разпадаща се мини-общност, която се превръща в метафора за макрообщността. И това, което актьорите трябваше да направят, е да намерят изразителността на, бих казал, на гестуса на тези герои в композиционната рамка, в привнесеното режисьорско действие. Тези герои не претърпяват трансформации, те не се проявяват в категорично различна посока от това, в което са зададени в своето начало. И в този смисъл беше много важно на първо време да се постигне тази гротескова автентичност без излишно психологизиране. Ето,
Твори да се скрива някъде. Слушайте, слушай, като че не казва нещо. Слушай, сватър, това е като за неща. Слушам, слушам. Кажи, баба, храбрите, кажи, ще ти улека и кажи, кажи, моля, да ти жена на свят. Баба, продумай, не ме не пускай, мълчишко. Хайде, да всички сме тук, кажи, кажи. Семето ми! Да изсъхне! Основното предизвикателство е да се избяга от типичния образ на жертвата. На невинното момиче, на което са му се случили много лоши неща, без то да носи каквато и да било вина за това. В нашата адаптация Мичето е една съвсем осъзната жена, която носи изцяло отговорността на изборите и действията си. Те в крайна сметка довеждат до фатални събития. И тя не се вижда като жертва в тези събития, а напротив носи вината на участник, на катализатор дори в тях, което води до нейната вътрешна борба. В един момент тя остава напълно сама и прави един много труден избор, избор, който само човек, който е наясно с личността си, може да направи, след като е сключила мир със самата себе си, простила е на самата себе си, решава да напусне този свят, в който тя не може да живее по начина, по който се очаква от нея. Убит. Я търя тая сватба. Убиха сина, като яре го заклаха. Вся на сила, венчават тъщерята, за да съкрабят карабелевите богатства. Тихо бе, да не стегнат, нали? Крих няма от вас, крийте се бе. Как няма, то сега сватба ли то има? Я да го погляни, а да прокурор, нам кой си и никой от карабелевия ръкомна. Аз ти казах ти, че вкъщи трябваше да се венчаем и без това не можем да изложим никой. Мали, ако тате беше жив, само ако тате беше жив! И изобщо не може човек със всичко да се примири, чуваш ли? Ако беше склонил да вземе пари от баба ми сега, брат ми, можеше да е спасен. Много ми е интересно този материал и много ми е интересна работата с този режисьор, защото той има особена гледна точка въобще. Е едно модно течение, което върви в момента в Европа. Един вид натуралистичен театър малко. Което дава така едно по-любопитно такова усещане за нещата. Любопитно ми е да го виждам този натурализъм. И до голяма степен той го прави това. Кои бяха, Мичко? Мичето беше! Други? Други нямаше! Лъжиш! Дай да ни сплюш езика! Да ме заплюеш пак не знам! Знаеш, всичко ще кажеш ти! Кълна се, нищо не зная! Колцина бяха! Един! Какво? Лъжиш! И Бога ми само един! Какво ти каза? Че Сашко е навън, че чака Мичето! Накъде отидох? Не видях! Чувай! Натам отидох! Кой уби пристава? Харесвам тази роля. Тя е свързана с доста темперамент. Човек, който е страстен, силен, но не готов за този живот, който му се случва. Сложен е образът, е много сложен. До някъде очаквах да бъда разпределен в тази роля. Сложен текст. Просто се изисква много себеотдаване и да допуснеш в себе си толкова гняв, страст, необузданост, да ги
изкараш и в един момент след това веднага да ги скриеш. Примерно на мен ми е нужно около половин един час след репетиция или представление, за да се успокоя от този какво? Човек, от този герой. Децата правят каквото виждат от възрастните. Това е лека се знае. Децата правят, миче, каквото виждат от възрастните. И не са те родени изверги. Не са. Може пък най-накрая аз да съм се родил чист извер. Нима се знае кой какъв се ражда. Кучески живот. Кучески. Е, спирай. Най-интересното в моя образ, който играя в момента в хорово представлението, е, че е много далеч от мен самия като човек. Той е военен, дисциплиниран, антагонист в представлението, лошия персонаж. И това е интересно за един актьор. Най-сладкото е да играе нещо, което не е, нещо, което не е в живота. Има шанса на сцената да се въобрази, че е някой друг, да се изненадва сам себе си. Примерно мога както избива 17 човека без да му трепне окото. Краен изверг, рядко се пада на човек да играе. Обстоятелствата изкарват лошите неща от хората. Те са в доста крайни обстоятелства и са принудени да оцеляват кой както може. И по-силните, да го наречем, характери се налагат на по-слабите. Което е интересно за игра, да. Да доминираш над всички, да размахваш шпага на тях. От кръвта, която се пролива, ще видим как ще израсте едно ново поколение. И не бива да има никаква милост за този, който руши спокойствието и благоденствието. Ей, все ще се оправя. То... Де да можеше тъй да върви света, да има за всички поравно, да няма услугини. Мичета, ако няма слугини, какво ще правят господарките, а? Ей, не знам господарките, ама господарите какво ще правят без слугинчетата, да? И тогава какво ще да... За мен най-ценното в този репетиционен период, че Петър Денчев се прицели именно в този текст. Просто това е... се изисква много смелост да изровиш, да извадиш един текст, който според мен беше напълно забравен и да го вкараш най-вече в контекста на това време, 100 години по-късно. Това, което направи като драматизация на текста, е още по-ценно от това, че посегна към този текст. Военните с полицията, ама кой ще отговаря, един бог знае. Че управление ли е това? Кога е било тъй? И къде, а? Какво ще излезе накрая, бе, кмете, че ти си чист, така ли? Ти нито луксиал, нито малук мириш, ще е. На всички ни е много любопитно да работим, да репетираме, да се ровим, да пробваме, защото текста беше огромно предизвикателство. Включително и моя образ, въпреки че съм изиграл какво ли не в театъра, но точно такъв тип герой не бях играл и ми беше много вкусно да го търся, да всичките неща, между които той лавира, за да се спаси в тази така гнусна ситуация. И колко му е трудно да го прави това. И колко компромиси трябва да направи със себе си, със съвестта си. И се оказа невероятно съвременно именно това нещо. Що те плаша? Катастрофата предстои! Свърши се! Свърши се! Ей, да мога! Да мога да пукаме тулам още годинка. Две сонки да ме това ми стига. Кръсте се, дано Господ не изкара добър край. Ей, тъй като си помисля да си стегна цигларничката. Цигларничката... Аз мисля, че представлението излъчва тревожен сигнал
един отчаян вик за това, че онова, което ние като общност сме принудени винаги да правим, е да живеем от един културен опит, който постоянно ни внушава, че не е възможен друг изход извън това, което сме живели. Тук става дума на практика за един битиен код, дори езиков код, който трябва да бъде прекъснат, за да можем да израстваме и да идентифицираме като общност проблемите, в които живеем. Може да убиваме противниците си. Готвим се да ги избиваме сега. Ще трябва, може би, да разстрелваме и след седмица, ама до кога? Абе, вижте, аз не трепвам, че ще загинат там 100, 200, 300 и 1000. Ми, ако е нужно и собственоръчно, ще идат там и ще ги екзекутирам. Нали после ние ще останем да живеем в тая страна, бе? Всъщност, оказва се, че в тази пиеса много от героите, макар да се намират в екстремна ситуация, защото това е, всички знаем, септемврийското въстание или септемврийските бунтове, както сега ги наричат, 1923 година. Всъщност всички тези герои по това време, в тях се проявява най-долните човешки страсти и инстинкти. И човек започва да си задава въпроса, вземам повод Менделеев, нали? Всъщност, дали ние, нашата истинска човешка същност, не се проявява точно в такива ситуации? И за много голямо съжаление, това, което се случва в тази история, в тази драматизация на Петьо Денчев, показва, че май хората сме такива. В този смисъл аз нито обвинявам, нито оправдавам моя герой, попа. Просто смятам, че той е човек, като всички останали. И се стремя да го играя съвсем човешки. Всичките ли, господа? Всичките 17. Подписвай, подписвай, дядо попе! Адвокатчето Дървински. Пада му се. Изучи го дядо владика, той се обърна срещу църквата. Хайде! Нататък... Всъщност, ритуалът на общността хорото се превръща в ритуал с обратен знак. Той се превръща в погребална процесия. Освен това, малко или много, чрез участието на важни фигури от тази общност, той се превръща и в протест срещу тази морбидност, която се случва в хода на действието. Обре! Който плюмне жога от душа, ние ще ги плюем, господин офицер, казали сме ги от себе си! Добре, няма да плюем! Хоро ще играем! Кмете, ти побеждай хорото! Хоро! Няма да играя! Убий ме, куче! Убий! Убий ме, куче, убий ме! Убий! На хорото твоята сенка! Много съм благодарна на режисьора Петър Денчев. Много харесвам това, което той вади от нас и театъра, който прави. Тази експресия, аз харесвам такъв театър, такъв тотален, въздействащ, звучи огромно, мащабно и отговорността ми е още по-голяма, защото аз съм финала и трябва да го направя много добре, защото нали, това увенчава целият труд на всичките ми колеги. Тук представлението е като така едно огромно епично платно. На мен ми харесва точно
тази изискването за толкова силна концентрация, че чак го оприличавам на някаква сакралност, на някакво свещено действие. Така разбирам аз този театър.